Мивката със своята нишка лека. Човека тя привързва към човек. Спомняш ли си тази песен на трамвай номер 5? Усмихваш ли се? Не много често. Не се ли чувстваш весел, радостен, лек, щастлив, когато се усмихваш? Защо не го правиш тогава? Няма на кого и на какво да се усмихваш. Не е задължително да имаш конкретен повод. Можеш просто да се усмихваш за това, че си жив, да си спомниш нещо хубаво, да си представиш нещо хубаво или да се усмихнеш на някого, за да ти отвърне и той с усмивка. Има начини да се усмихваме, когато не ни е до смях. Какъв е този начин ли? Можеш да научиш, ако се включиш на открития интелект клуб на курса Super Jump, който ще се проведе на 23-ти този месец от 20 часа вечерта. Ако искаш да презаредиш батериите си по лек и приятен начин, чрез смях, напиши да в коментар и ще се свържа с теб, за да ти кажа как да се включиш в открития интелект клуб. До скоро! Усмихвай се!